Има страхотно бунище около гетото, съответно плъхове, които разнасят зарази. Въпросът е в момента да се отложи това, да видим дали е възможно за 3 седмици, за да можем тези 3 седмици да се използват, за да могат да се намерят повече опции за хората. Не веднъж са крали ток от нея, има сметка от 20 000. Как построите едно музикално студио в средата на Северното гетото за работа? Училище за работа. Училище за работа. Денонощна музика, супер мръсен въздух, защото тук се горят какво ли не. Бунище, гуми, кабели, мирише отвратително. Имате съмнение, че тук идват педофили, които... виждали сме за 2 коли, подозираме със сигурност. Опитахме се да подадем сигнал в 3-то районно. Взимат деца и ги връщат, да кажем, от гетото. Да подкрепиме нашия приятел Марин Фихомиров, който е кандидат за народен представител. Това е едно подготвено политическо движение, целящо единствено кариерното развитие на този човек. Тоест цялата подготовка и на протеста, който направиха пред Столична община, и след това, като го преместиха пред Народното събрание. Къде го познавате този човек? Той е бил на нашите листи. Ама откъде се запознахте с него и вярва ли, че той занимава с търговия на гласове? Захарна ще е като в Майами пиш. И 520 лева. Създавате напрежение в обществото. Знаете ли какво чухме всички? Епидемия от здравните власти. Помислете малко. От днес Спаси София официално сваля своето доверие от Васил Терзиев като кмет на Столична община. Вие ни посочете сега, кои от членовете на журито не защитават интересите на строителите. Какво значи не защитават интересите на строителите? Такива, които не са свързани с строителния бизнес, има ли? Под някаква форма. Има, разбира се. Кои са те? Тия шахти, не знам, няма сила в света инженерна в България, която да ги направи по някакъв нормален начин. Те от сега са счупени. Други пък така се желаеха, така се допълваха, толкова страстна бе тяхната любов, но после зла орисница ли ги прокле, какво ли, разделиха се пътищата им и то по най-скандалния начин. Да, за тях говоря. Каква синергия само имаха те помежду си, как се бранеха. Обаче, мина се не мина време и маймуните на клона станаха твърде много, проблемите също. А и Васил Терзиев започна да прави някакви странни работи с буклука на София и това не му се отрази никак добре. На 1 април обявихте, че Столична община преустановява приемането на всякакви отпадъци от болници в столичното предприятие за третиране на отпадъците. Все пак е 1 април. Шега с здравните власти ли си направихте? Не сме си направили шега с никой. Господин Терзиев, чакайте, спирахте ли да приемате буклук в някой момент? Не сме спирали да приемаме буклук. Това, което правихме, е да не позволяваме опасен отпадък да влиза. Създавате напрежение в обществото. Знаете ли какво чухме всички? Епидемия от здравните власти. Помислете малко. Онези, които ни казаха, че е възможно епидемия, го направиха след като вие обявихте намерението си и казахте, че спирате приемането. Да, и аз за това ги питам. Всякакви означава и битови отпадъци от болниците, нали така? А как ние на ръка ли да ги, според вас, как работи? На ръка да седнем да ги смесваме? Само, господин Терзиев, да уточним. Всяка болница, идвайки със своя битов отпадък, носи своите документи. И вие може да ги проверите. Тоест, вие знаете коя болница нарушава. Защо решихте да обявите, че за всички спирате приемането? И да стигнем до това всички да се чудим пред епидемия ли сме? Не сме пред епидемия. Комуникационно смятате ли, че правилно постъпихте? Обявявате намерение, решение, без обаче заповед? Абсолютно. Или допуснахте някъде грешка? Смятам... Защо здравният министър трябваше публично да заплашва, че ако не приемете битовите отпадъци на болниците, ще ги изсипа пред общината? Не се ли чухте? Не обсъдихте ли? Не ми е звънно. Само да изясним, за да не стоим на този въпрос. Издадохте или не издадохте заповед? Вчера вашият ресорен заместник кмет каза, ние преустановихме приемането, но заповед няма издадена, така ли е? Пак ще ви кажа, отмества се разговорът за това къде е проблемът. Незаконно сметище, господин Терзиев, се появява на територията на общинското предприятие за третиране на отпадъците. Как е възможно? Пояснете.
Има кадри, които дори показват. Има кадри от много пластмасови бутилки. Имаше хора, които бяха, имаше посещение на... Имаше, да. И пак е хубаво да се чете с разбиране. Това е пластмаса, която ще бъде рециклирана, но където нямаше пространство, където да бъде складирана. РИОСВ са написали предписания тя да се премахне оттам. От кога е там? От няколко седмици. А какво е количеството? 40 тона. Около 40? Не мога да ви кажа точната цифра. Няма значение. Ще бъде разчистена. Това е пластмаса, която ще бъде оползотворена. 40 тона пластмаса стоят на място, на което не би трябвало да бъде. 40 контейнера по-скоро. 40 контейнера. 40 не трябва да са там. Това са вашите думи? Да, и РИОСВ са написали предписание да го махнем. Добре, но не е толкова драматично. Така е, защото драматичното всъщност дойде с друг скандал. Този покрай изборът на нов главен архитект на София. Свирен мач, видимо бойкотиран от гилдията. Не опонентите ви, вашия партньор Борис Бонев. Не знам как точно е бил свирен матчът. Ако могат да ми обяснят тези, които го казват, как точно е бил свирен. Питахте ли Борис Бонев, защо намира мача за свирен? Защото това може би е по-правилно, чисто политически да бъде казано. Аз отново питам как точно... Не разбрах какво ми отговорихте. Питахте ли го? Отговарям ви, че конкурсът, искам някой да ми обясни как е бил точно нагласен. Ще минем през това, но победителят и в медиите нагласен. е посочен вече. Богдана Панайотова. Потвърждавате ли? Имам до 8 да ви кажа какво предстои. Пак вашите политически партньори насочиха вниманието към това, че всъщност един от кандидатите участва в подготовката на самия конкурс. Това не е ли конфликт на интереси? Тъкмо госпожа Панайотова, само да уточним. Защото тя беше временно изпълняваща. Когато госпожа Панайотова е участвала в подготовката на конкурса, тя въобще не е била кандидат. В момента, в който беше кандидат, тя е спряла да има каквото и да било отношение към конкурса. И единственото, потвърждавате ли обаче, че участва в подготовката на конкурса? Подготовката на конкурса, доколкото трябва да бъде избран един от двата пътя и това да има яснота как ще протече самият конкурс. Тя участва до толкова, доколкото беше един от хората, който настояваше да бъде наистина прозрачен и да има много яснота в това как се прави. Господин Терзиев, обаче, ако аз участвам в конкурс, който съм си организирала, дали някой ще ми вярва на прозрачността и на добрите ми намерения? Разбира се, че може да имате съмнение, но за това един човек, когато има конфликт на интереси, си прави самоотвод и спира да участва. Вие искате ли тя да си направи самоотвод? Аз ако съм искал и съм смятал, че конкурсът е нареден, нямало да се стигне. Виждате ли конфликт на интерес, така както си разказахме ситуацията сега? Не виждам. От опозицията и партньорите ви също искаха да спрете процедурата заради членове на журито. Вие ни посочете сега, кои от членовете на журито не защитават интересите на строителите. Какво значи не защитават интересите на строителите? Такива, които не са свързани с строителния бизнес, има ли? Под някаква форма? Има, разбира се. Кои са те? КАБ, САБ, аз, Вие сте госпожа Бушнакова, господин Ковачев. Едните от тези, които... Това са хората, които влизат по право и по наредба. Вестник сега пишат, че един от членовете на журито, Олга Стоичкова, е представител на инвеститорите и неправителствения сектор. Но инвеститорите не са чували за нея. Как е възможно? Много ми е интересно, кои са тези инвеститори, които не са чували след като... Националната асоциация на строителните предприемачи. Да, и това цитират сега. Но дайте и за другия член на журито, който със свое тълкуване на закона през 2007 прави възможен днес този 215 метров небостъргач на Черни врат. Как обяснявате неговото участие? Господин Ковачев, освен това му тълкование, той има доста дълга кариера и един от доказаните експерти. Това е един от хората, които са писали ЗУТ. Тоест нормално е, когато търсиш юрист, който разбира от градски теми, да бъде човек този юрист, като него. В чия подкрепа разбира, давайки тази зелена светлина за строителство на високи
сгради в сърцето на столицата. Там въпросът е кой е гласувал в Общинският съвет градоустройството, а не какво е тълкувал господин Ковачев и... Ама тъкмо неговото тълкование, Булевард България прави това разяснение, че неговото тълкование всъщност дава зелена светлина въобще в момента да имаме казус с 215 метрова сграда. Не е едно негово тълкование, а са страшно много неща, които са заложени в различни закони, актове и решения. Но само ако все пак са прави и журналистите, които са слушали изслушването и с техните публикации, виждат като фаворит госпожа Панайотова. Какво мислите за серията от нейни решения? Тя разписва заповед за проектиране на нова офис сграда в сърцето на София, ресторант Синя лъв до Народния театър. Позволява проектирането на 7-етажен блок до езерото в Дружба. Разрешава застрояването на земя до бившия Балкантон. Какво да ви кажа? Същото, което и предния път. Когато има законова процедура, ти трябва да я следваш. Така де, тя Панайотова в крайна сметка и си стана главен архитект на столицата, точно както всички подозираха. Това обаче окончателно скара до скорошните съратници. Те започнаха да се обвиняват в разни зависимости, докато накрая Спаси София не решиха да се спасят, като напуснат коалицията. От днес Спаси София официално сваля своето доверие от Васил Терзиев като кмет на Столична община. Второто решение. Единственият наш заместник кмет в управлението на Васил Терзиев, господин Илиян Павлов, който е до мен, подава оставка като заместник кмет по транспорта, акт, който той направи още тази сутрин. И третото решение. Общинските съветници на Спаси София се отделят в самостоятелна група в Общинския съвет, с което ние напускаме коалицията с Продължаваме промяната и Демократична България. Направо ми се къса сърцето. Ситуацията стигна до там, че гореспоменатите господа дори си спретнаха и уникален по своето естество дуел, в който, забележете, бе намесен детектор на лъжата. Бонев пък ни разкри изкусни, нечувани досега техники за надлъгване с въпросната машина. Чух и за много екстремна форма на преминаване с извинение, нали, но с стискане на свинктера. Стягаш си дупето и минаваш. Кажи честно, естествено такова уникално разкритие нямаше как да не оттекне дори в кулоарите на парламента. А за детектора на лъжата Бонев беше уникален. Толкова години съм полицай, ама така да има такава техника да се излъже Гюнай, детектора на лъжата не бех чул. Но тези хора явно могат с това, което имат, да правят чудеса, включително и по детектора на лъжата. Може ли да се случи обаче да има предсрочни избори в столицата за кмет? Виждаме там, че оттеглиха подкрепа. Не, там, нали, не само си оттеглиха подкрепата, те така се обиждат. И именно оттам идва приказката за детектора на лъжата. Бонев при Миса Бенатова. Госпожа Бенатова го разказа как се лъже и как Терзиев, примерно, или главният архитект са излагали детектора на лъжата. Редко красива работа. Като полицай това нещо не... Трябва да вземем един детектор и да го изпробваме, да видим дали става всичко добре. Да бе, ама то пък колко да устискаш, дет се вика. И какво тогава да кажат в тази история живущите от столичния квартал Драгалевци, които хем се оказаха прави за това колко е калпав ремонтът там, хем като изпратиха на кмета снимки как колите им са затънали във вече уж готов участък, той им написа само едно ужас. Тогава обаче Терзиев дори не подозираше, че ужасът тепърва предстои. Започна протест на градския транспорт, като хората поискаха по-високи възнаграждения и определено имаха аргументи за това. Но въпреки, че общината имаше пари, кметът отказа да преговаря и с тях. Така близо 2 милиона столичани се оказаха заложници на безхаберието му, а за няколко дни наземният транспорт в столицата буквално спря. Досега това никога не се бе случвало. Пълен блокаж. И понеже се видя, че от Терзиев дипломат няма да стане, в името на политическата отговорност и заради матурите на учениците, Министерски съвет се принуди да свърши работата на кмета и да задели от държавния бюджет въпросните 15 милиона лева за заплати на стачкуващите. Обаче, колкото и да го спасяват, сякаш всичко покрай Терзиев се руши. Ето дори и мостът на Опалченска. А какви големи напани бяха за ремонта там? Стигна се и до протести заради изсичането на 40 стари дървета, но нека най-добре си припомним как започна всичко. Искаме асфалт!
Проектът първо мистериозно беше спрян, а после точно толкова мистериозно стартира отново. От гледна точка на всички необходими документи за започване на строителната дейност и на обекта, имам увереност, че те са изрядни. А ето и малко повече за самия него. Целият обхват на ремонта обхваща участъка от Тодор Александров до булевард Сливница. Дължината на участъка е 715 метра. Инвестицията, която е тук, която се залага, е в малко под 14,6 милиона. Еха! Ама тия хора парите за нищо ги нямат. Много ми е интересно дали наистина въпросният ремонт и ще изглежда като за 14 милиона и половина. Все пак говорим за великата отсечка от 715 метра. Година по-късно вече имаме отговори на всички тия въпроси. Ето така изглежда. Изпълнението е не толкова в дубайски стил, колкото в пакистански, да речем. За сметка на това милионите бяха усвоени лесно и сравнително бързо, а хората си оставиха ръцете. Ако не вярвате, заповядайте с нас на разходка и с този инфраструктурен шедьовър. Тук цялото кръстовище е в жестоки кръпки, които са поляти с битум по кръпките. Сифона е правен тук в жестока кръпка, маркировката е върху кръпката и върху битума, това, което пише погледни. Много интересно! Това явно е някаква нова технология и всичко изглежда пресметнато отлично. Тук тротуара е снишен, има наклон към улица Свети Кирил и Методий, която си е вече натам с старата настилка. Тук са направени някакви безобразни кръпки също. Очевидно, за да се направи тая линейна отводнителна шахта. Но виждаме, че водата не стига до нея, а локвата стои преди шахтата. Хайде сега, да не гледаме отвъд ремонта. Нека се фокусираме навътре. Ето тук има поне една шахта, която е направена като хората, обаче пък до нея веднага лъсва кръпка с 3 спирателни крана. Но може пък и аз нищо да не разбирам и това да е някакво винтич решение, въпреки че е ново да изглежда вече старо и ремонтирано. Както вече споменах, мостът също е напукан и е въпрос на чест колко още точно ще изкара преди да стане някоя беля. Иначе настилката на тротуарите е подменена напълно, обаче пък с най-ефтиното – циментови плочки. И те са наредени супер! Особено ако търсиш по-екстремни преживявания като пешеходец. Поне всички стълбове, знаци и табели също са сменени и това е чудесно. Ама от друга страна вижте как е реализирана тая работа. Да започнем от това, че са поставени отлично и по стандарт и да продължим с детайлите. Никъде не използват такива стълбове. Използват квадратни стълбове, които имат улеи в тях. В тия улеи се закачат знаците по специален начин, има си система. Също и светофарите се закачат, могат да се местят нагоре-надолу, по всяко време да се свалят, без да има тия каишки. Така, стълбовете, още при монтажа всичките са издрани. Ето ги. Тая дръскотина тук е оставена, защото това се води малка. Тук са били едрите дръскотини. И както виждате, тук е мазано с мече. След като е било боядисано с пистолет това цялото изделие. Нещо обаче като за 15 милиона и боицата не е стигнала, защото така както го гледате тоя капак до година, всичко това ще е вражда. Същото важи и за този. Обаче той, който е мацал с тази четка, не е имал толкова боят чак в клуба на богатите, че да намаца и пантите, които вече са ръждясали. Пантите на капака ревизионния. Пантите и основата на капака, които от сега са ръждясали. Още от преди да бъде пуснато в експлоатация това трасе. То всъщност така са всички стълбове в района. Както се казва, луксът ме успокоява. Ето го поредния жълт стълб. Чисто нов, издаден, даже още не е издаден. Още не е пуснат в експлоатация. Обаче, колкото и да ми се иска да гледаме на тия незгоди от към забавната страна, с някои неща шега не бива. Добре де, какъв човек трябва да си, че да направиш тактилната жълта ивица, която по принцип служи за ориентир на незрящите, не само крива, ами и да минава баш през шахтите. Там, където на практика я няма пък, строителят е решил нещата по чудесен начин.
просто я отцветил в жълтичко. Все едно нищо не е станало, обаче не навсякъде, нали? Щото тя и боята е кът. Искам да обърнете внимание, той, който е незрящ човек с бастун, как ще се ориентира, например. Върви по тази жълтата плочка, която е негова, с тактилни ивици, с бастуна. Тук стига до една шахта. След това стига до още една шахта, която е по диагонал. След това стига до никъде до ръба. Тук вижда, че тия са с квадрат, с точки. Това означава, той си знае явно, че трябва да завие на някъде. Тук стига до това. Тук изведнъж има шахта, която е на квадратчета, но той човек сигурно е свикнал, той е висш пилотаж. И изведнъж тук трябва да разбере, че натам е на така, а тук трябва да отида да пресече. Чудо на чудесата. Тия шахти, не знам, няма сила в света инженерна в България, която да ги направи по някакъв нормален начин. Те от сега са счупени. Ако пък все пак успееш да се справиш с всички тия препятствия, за всеки случай по тротуарите има и поставени или по-скоро оставени някакви странни конструкции, които чудесно побират боклуците на недобросъвестните ни съграждани. Естествено има още много работи. Спирки по средата на тротуара и храсти по средата на спирките. Това ме накара да се замисля, ама чакай сега, нали щеше да има дървета, какви са тези храсти пък сега? Тук в момента поливат зелените храсти. Ето този човек с цистерничката полива, въпреки че вали дъжд. Нищо бе, нищо. Айде от нас да мине. То това да е проблема. Ама нещо не стана ясно защо хората са искали мантинели, които да ги предпазват от трафика, а са получили храсти. Впоследствие обяснението се оказа повече от нелепо. Ръчния парапет на източния тротуар, така както го коментирахме, моето разбиране от предходната ни среща беше, че неговата идея е да попречи на децата да изкочат от тротуара на лентата. Ама да бе, те постоянно изкачат там, като си нямат друга работа. Моето впечатление пък от тази среща е, че хората не се страхуват толкова от изкачането на пешеходци, колкото от влизането на тежкотоварен трафик на градския транспорт. Господин Лютов, мисля, че се съгласим, че един тролей автобус не може да бъде задържан от един храст, но най-вероятно... Ами вие не поискахте мантинел. Хората искаха в началото мантинела. Така. Въпросът е, че със сигурност една мантинела ще затрудни повече, отколкото един храст. И това е за пореден път. Аз тук публично се уверявам колко лоша е комуникацията ви с гражданите, защото те не се страхуват от това пешеходци да излязат на платното, а се страхуват от това трафик при неправилно управлявано МПС да влезе на и без това тесния тротуар. Еми да, ама нещо не са се разбрали, та сега софиянци ще надничат през храстите, като искат да хванат следващия автобус. Дет се вика като за 15 милиона толкова. Ама вие пък сега да не се юрнете да ползвате новата придобивка. Ние ви я показваме, просто ей така, само да я огледате. Реално тя трябваше да бъде открита преди повече от месец, но уви, това все още не се е случило и вече не знаем кога да очакваме заветното събитие, понеже в момента там тече ремонт на ремонта. Кажи честно. И после как да не те напуснат районните ти кметове? Мичето още малко и няма и хора за Белот да останат. Голяма мъка, както вика Терезиев. Ужас! Всичко, което ви показахме, доведе след себе си низ от събития. Намеси се и кармата, ако щете. Темата за ширещата се корупция, която е уж запазена марка на десните, се върна към тях като бумеранг и ги удари лошо. Ако искате да разберете защо Кирил Петков подаде оставка, както и повече за записите и нагласените фирми за обществени поръчки на Продължаваме промяната, ще трябва да гледате и следващия ни специален епизод. Ами така става, като някой те харесва само заради приоритетите ти и не ти погледни управленската програма. Докато се усетиш и положението става The horse went into the river. Но вие, независимо дали вече ни обожавате или още сме ви само симпатични, ударете по един лайк, последвайте ни и ни споделете, понеже в едно поне може да сте сигурни, ние завинаги ще ви останем верни.